виждате. Жива трагедия. Какво друго да ви кажа? До къде стигнаха ремонтите? До никъде. Много се бавят, нищо не правят. Ето как е обърната на една страна, нито коли могат да вървят, нито нищо. Как се стига до тук? Ужаси. От колко време е така? И ми стана вече втора седмица, как са махнали този слой. Дето ще бъде такова и никой нито идва, нито нещо правят. И къде буса им някъде е там, нещо правят, ама какво правят? Наяви няма абсолютно нищо. Проблемите са такива, че не можем да се движим свободно, като хората. Целият квартал е така, не е само тази улица. Поне нещо да бяха да почнат да правят, а те разкопаха навсякъде и така го оставиха. Цяла година стана. Сложиха тръбите и тако и повече нищо не направиха. От колите! Спойлери, части. Не, тук също долу има. Дето минават. Много трудно се стига, колата постоянно опира, постоянно дупки, постоянно проблеми. Едната улица един ден е затворена, на другия ден е отворена. Просто е много трудно, наистина много трудно. Абсолютно всичко е под всякаква критика, от към изпълнение според мен. Не съм експерт, обаче според мен не е нормално насякъде така всички дупки и шахти да стоят отворени. Има много необезопасени шахти и деца може да се наранят и шофьорите да си изпотрошат колите. Не се прави според мен качествено. Праколяка и мръсоти има? Изключително много. Колата ми я измивам и след няма и 2 часа все едно не съм мила. От колко време живеете по този начин в тези условия? Година някъде стана горе-долу. Вече доста време ситуацията е трагична. Ами, успяваме по някакъв начин да се предвижваме с големи усилия. Изкопават, не идват да запълват дупки. Първоначално те доста пропадаха, късно се затваряха. Сега преди 4 дена, 5 сигурно, разкопаха тук те, за да го асфалтират, никой не идва. Не могат да ни преберат сметта. Общо взето, трагична е ситуацията. Кал, прахоляк. Това е което мога да кажа. Не... Трошите колите? Колите са под всяка критика. Тук те е през тези канали, да я вкарваме, да я изкарваме. Ето тук е на сина ми гаража. Той е с ниски гуми, джантите му са криват. Тия шахти, защото те са зарязани. Шахтите, ами едните викат, че не е тяхна работа. Тези, дето асфалтират, с асфалта са занимават, тези, дето правят мръсната канализация, те са занимават с шахтите. И прехвърлят топката от едните на другите. Те ще си ги оправят, казаха шахтите, тези, дето ще асфалтират, но не додоха да асфалтират, стана вече колко време. Има нещо пожар, трудно е за колите да дойдат. Ето сметта ни идва да приберат сметта. Стана колко време? Пълни са контейнерите, няма кой да дойде да ги вземе. Те се оправдават с лошата настилка, пътна настилка, която изобщо липсва. И тук те надолу даже изобщо липсва.
асфалт. Кога трябваше да дойдат да приберат? Ами никой не дава... А, по принцип всеки четвъртък трябва да ни прибират сметта. Но сега за седмицата? Не. Доста време стана, не се идвали и трупаме около тях. Цялата кула е лунен пейзаж, а сега идвам от Русе, не знам как да дода, през коя улица да мина, дед живеят тук 50-55 години. Всички улици са едно, не могат да фанат една майла, един квартал и после да другата. Цялата кула фанали едно време едно и тук тъй, ако бяхте дошли вчера, винете по някоя улица, дето не са минавали изобщо, да видите каква подложка има върху пепелта, асфалтират. До година ще правят ремонт на ремонта. Работа има за 100 години. Тоест асфалтирането според вас не е качествено? Ама как да бъдете върху пепелта асфалтират бе? Кое да е качествено? Тъй е. Минете по някоя улица, дето не са минавали изобщо и ще снимат и подложката. По отношение на ремонт и достъп, то се вижда състоянието е абсолютно плачевно. Това нещо продължава вече година, година и половина. Цялата кула е разкопана, целият квартал е разкопан, не само нашия, долапите също. Разкопани са от всякъде, не мога да се минава от значи всичкия трафик, минава през определени малки тесни улички, които пък за сметка на това са разкопани от край до край. Пълно е с камъчки, малки камъчки, такава фракция, която се слага в дупките. Изчаква се слегне, обаче то се вижда при един дъжд и всичко това се събира, слиза долу на където събират отпадъците и материалите. След това пак се качва нагоре. Минаването с автомобили, хвърчат постоянно малки камъчки. Имахме проблем тук с съседите, им беше изхвърчал, беше им щупил прозорец, нещо не мога да сетя точно. Отделно автомобилите, аз мога го обслужвам сигурно на месеца по един път е в сервиза да му се сменят по ходовата част части. Стъкло съм сменял два пъти през миналата година. Просто е един ужас. Като шофьор, доколко проходима е тази улица, на която се намираме в момента? Ами, като шофьор, ако нямам джип или висока кола, то се личи. Нямам никаква възможност да мина по този път. През изминалата седмица, това е от миналата седмица в такова състояние пътя. Може би 10 или 15 коли, само аз докато съм тук да си гледам обекта. 10 на 15 коли си оставяха тук брони, гарнета, влизат в шахтите. Не мога да ви опиша пък колко пъти сме вадили коли от останали на отдолу на самата кола, не може да се движи, не може да тръгне, засяда в шахтата, че със съседи хващаме, дигаме колата и да може да излезе от дупката. От изпълнителя някакви гаранции да знаете дали покриват щити и дали всъщност завършване на обект, срокове? Ами доколко заема някакви срокове, нямам представа за гаранции, за щити дали покриват някакви. Но аз не знам, те хората не знам дали се надяват въобще на такива обезщетения. Предимно недоволството последно време за този прах и всичкото, което го вдишваме. Вие може да видите тук, ако снимате штори и такива места, където се вижда запрашаването, то е убийствено тук. Също, че поставих си бордюри, техниката, понеже е тежка техника, вижда се къде са ги изпочупили. Предполагам, че няма да бъдат заменени или преправени. Нямам представа за обезщетение, а за сроковете, доколкото знам, сроковете тук са просто някаква дата, която... Просто да има някаква дата написана, някаква цифра и това е. Разбираемо, че е хубаво това, което се прави, идеята, канализация, но все пак явно има проблеми по отношение на което се случва.
Да, аз съм доволен от това, което се прави. Канализацията е необходима в тия квартали. Крайно необходима. Тя се е говорила 20 години и сега започва да се прави. Аз нямам нищо против това и браво на хората, които са реализирали този проект, но според мен начинът не е да се разкопае изцяло целият квартал. Ами, мисля, че трябва да се прави поетапно. Сега аз не съм строителен инженер, не разбирам от тия неща, но понеже съм живял известно време на Запад, това нещо там няма абсолютно никакъв шанс да се случи по този начин. Има си начини на изпълнение, не мисля, че е този. И не съм само аз, който не мисля, че е този. Виждате съседи, абсолютно целият квартал е на такова мнение, че работата просто е през пръсти. Виждаме сега, разбираме, че ще бъде частично асфалтиране. Тежката техника разби улицата не само в средата, къде ще се асфалтира, но и в краищата, то се вижда. Така че не знам какво друго да ви кажа. Още не можем да бъдем доволни, защото стана вече половин година, газим в тия изкопи тук. Работица, обаче не виждаме края. Проблеми? Проблеми с колите. При движение. Тук не мога сами не влизаме в тия копки, тия изкопи и не е добре. Чупят се колите. Тия шахти и капаците така зарязани? Капаците ще ги пазим, но като мини голяма товарна кола ги закача и виж, той се е килна на една страна. Те всичките са така? Еми така е. Сигурно надяваме се вече да тръгнат с асфалтирането, поне до някъде да се оправи положението. Защото виждаме, че цялост на своята скоро няма да има и се знае дали ще има изобщо. Чувам, че има проблеми с сметоизвозването, вярно? Еми, ето е, сместа и тук. Има проблеми големи. Няма, например, миналата седмица не са минали за почистване на сметта. Тая седмица днеска сряда вече по принцип в четвъртък минават, но напоследък работа не се спазва графика. Причините са, изглежда изкопите, лошите пътища. Ето е лош камион, висока кола. Висока кола, ама не знам, аз пред мен се използват под предлог, че не е добър път и не минават редовно. И ако се случи нещо, я не дай си Боже, пожар или пък спешна помощ? Не мога да коментирам този въпрос, защото ясно е, че нито пожарна мога да дойде както трябва, нито бе за помощ. Спешна помощ. На вас колко време ви отнема, за да стигнете до дома си? Преди и след ремонт? Ами... 40 минути, за да успееш да минеш две улици с тия. Ами, ако се затворен и обикаляш, докато намериш някъде път. Защото не винаги улицата, по която се движиш редовно, е свободна заминаване, защото се работи все пак. Абе, за сега не е добре работа. Би трябвало, според мен, една улица, като се започне, да се изкара до края, да могат да се движат хората спокойно по нея и тогава да кова е другата. Те си имат, разбира се, организация на работа, но за нас трябва да се мисли малко. Не сте експерт, ами е. Но за качеството на извършената дейност? Още не мога да кажа нищо, то нищо не е свършено окончателно. Като се асфалтира, той ще разбере качеството. Ако има пропадане, значи не е добре. Тие са признаците за качеството.